Така ще пише Мегапик. Здравейте хора, днес ще отваряме Мегапика в Brawl Stars. Не е пълен, но да видим колко стара жопа ще ни даде. О, митик! Добре, да видим. Да. Legendary Star Rob. Така. И отваряме. О, това е Таро. Знаете, сте си цикнали лайка бутона. Също така се абонирайте за канала ми, ако решите. И за Багата Гейминг също. Той сега седи до мен. Тук ще качи той видео с Мегапика. И му се паднаха доста хубави неща. Отивайте да го гледаме. Да. Да го гледате. Няма какво да правим повече, така че... Мисля, тук да приключим това видео. Благодарим ви за отделеното внимание и да, чао.